вярвам, че има хубави неща, с които да се насърчим. Аз лично, като чета винаги Божието Слово, като работя по някоя от темите, които се проповядват, винаги съм освежен и няма начин. Божието Слово има голям заряд, голяма сила има в него. И аз днес искам да говоря за вяра. Вяра. Нещо, което е толкова обикновено, нещо толкова познато и толкова важно и толкова малко практикувано от християните. Имаше така в началото, като се спасих, в продължение на няколко години в църквите много се проповядваше за вяра в нашата група църкви. Дори имаше такава история, която я бяха измислили явно. Тогава имаше и преследвания, може би някои от вас се спомнят ония времена, други не. Изпращаха, имаше неправилни неща, които се говореха в медиите срещу евангелските църкви, обвинения, дори изпращаха хора, които да подслушват, журналисти, които да се опитват да изкривяват думите на проповедниците. И имаше подставени лица, буквално, които ходиха после и донасяха в Държавна сигурност, какво се е говорило на службите, и ми разказвали такъв случай. След поредното посещение на един такъв подслушвач в църквата, той се връща при неговия шеф, за да му докладва, какво се е говорило в църквата. И шефа го посреща на вратата. Какво става? Как беше днес? Той вика, както обикновено. И той, пак ли за вяра са говорили тия? Толкова много се говорише за вяра, че всички, дори и тия, които послушваха, бяха се научили на тая тема. Но едно е да знаем, друго е да познаваме. И за това ще говорим. И нека да отидем в първото послание на Йоан, 5 глава. Ще четем Божието Слово, защото там е истината и ние не можем да си измислим нищо извън рамките на Божието Слово. И там апостол Йоан казва от първия стих, първото послание на апостол Йоан: всеки, който вярва, че Исус е Христос, е роден от Бога, и всеки, който люби родителя, люби и родения от Него. По това познаваме, че любим Божиите чада, когато любим Бога и изпълняваме Неговите заповеди. Защото ето какво е любов към Бога: да пазим Неговите заповеди, а заповедите Му не са тежки. Защото всичко, което е родено от Бога, побеждава света. И тая победа, която е победила света, е спечелила нашата вяра. И кой побеждава света, ако не той, който вярва, че Исус е Божия Син? Искам да акцентирам върху втората част на 4 стих. И тая победа, която е победила света, е спечелила нашата вяра. Можем ли да кажем моята вяра? Света с неговите изисквания в Словото е преобраз на светската система, която знаем, че лежи в лукавия. Света е преобраз на греха, на изкушенията, на неморалността, на неправилните неща, с които всеки един ден ние сме атакувани. И не знам дали сте се замислили, но ние сме в духовна битка. Слава Богу, не сме в физическа. И вярвам да не стигаме. Въпреки че, трябва да ви кажа, физическата война и битка много често е резултат от предварително духовна битка, която са загубили християните на някое място. Божията воля не е да има войни физически. А духовната война, знаем, че и Луцифер, дявола, който падна на тая земя, той я води. Той я води срещу Исус, води я срещу църквата, води я срещу всеки един вярващ. Води я срещу мен, води я срещу теб. И тази война не се изразява в стреляне с пистолет, с танкове, които излизат срещу нас. Но тая война, Божието Слово казва, се изразява с огнени стрели, които идват, изкушения, грях. Тази война се изразява с неща, които идват да отнемат вярата от нашето сърце. И след като дявола е толкова загрижен да атакува нашата вяра, явно тя е нещо много важно. Много пъти дявола знае по-добре, дори от християните, колко важна е вярата за тях. Защото само чрез вяра ние можем да победим света. Само чрез вяра
можем да победим дявола. Само чрез вяра можем да изпълним Божията воля. Само чрез вяра можем да устоим и само чрез вяра имаме спасение в Господ Исус Христос. В посланието даже към Галатяните 3 глава са записани известните думи праведния чрез вяра ще живее. Думите, които започнаха реформацията, които Мартин Лутер откри в своята Библия. И каза, да, аз ще живея чрез вяра. И това донесе промяна в цялото тогавашно общество и тая промяна и до днес продължава. Какво е вярата? И то аз искам да говоря за тая вяра, която ще ни помогне да победим. Тая вяра, нашата вяра. Нека никой да не си мисли за вярата на еди кой си. Нека да мислим сега само за нашата вяра. И само за това ще говорим. Моята вяра, защото тук е написано, победата е изпечелила нашата вяра. Не може вярата на някой друг да спечели победата за твоя живот. Не може вярата на проповедника да спечели победата. Тя може да ти помогне в определен момент, но победата за твоя живот в крайна сметка ще бъде спечелена само от твоята вяра. Не можеш да отидеш при някой велик проповедник, известен, да речем Бени Хин, помоля се за тебе, Святия Дух слезе, паднеш в помазанието, чувстваш се добре и да кажеш, ето вече аз съм победител. Щеш да е по-лесно, но няма начин. Бог го е направил нашата вяра да донесе нашата победа. И отиваме в Евреи 11 глава. Главата на вярата. Там ли сме? И там казва, от първия стих, а вярата е даване твърда увереност в ония неща, за които се надяваме. Убеждение за неща, които не се виждат. Защото поради нея за старовременните добре се свидетелстваше. С вяра разбираме, че световете са били създадени с Божието Слово. Тъй, щото видимото не стана от видими неща. С вяра Авел принеси Богу жертва, по-добра от Каиновата, чрез която за него се засвидетелства, че е праведен, понеже Бог свидетелства за даровете му и чрез тая вяра той и след смъртта си още говори. С вяра Енох бе преселен, за да не види смърт и не се намираше, защото Бог го пресели, понеже преди неговото преселване беше засвидетелствано за него, че е бил угоден на Бога. А без вяра не е възможно да се угоди Богу, защото който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тези, които го търсят. Амин. Отново, първо, това с което завърших стиха, казва, без вяра не можем да угодим на Бог. Това, което започнах и в началото. Ние живеем чрез вяра. Супер, започнах хвалението с тая песен, оцели десятката на темата. Живеем чрез вяра, ходим с вяра, действаме с вяра, побеждаваме с вяра. Вярата е ключов елемент в християнския живот. И в крайна сметка, какво е вярата? Отговорът е в първи стих. Твърда увереност за неща, за които се надяваме, и убеждение за неща, които не се виждат. Първо, вярата не се отнася за неща, които виждаме. Ако нещо го виждаш, няма нужда да вярваш за него. Вярата също така не е в нашия ум. Ти не можеш с ума си да повярваш. Аз не случайно започнах с моето свидетелство в началото. Когато четях книги, аз си казвах с ума си, да бе, логично звучи, бе, може и да има Бог. Ама може и да няма. Ама може и да има. Ама може и да няма. Ума е така. Може така, може иначе. Ако разчитаме само с нашия ум, ние да повярваме в нещо невидимо, няма как да стане, защото ума е свикнал да се доверява на нашите очи, на нашите уши, на това, което знае.
Вярата е в нашето сърце. И Библията под сърце има предвид вътрешния човек, духа, който е създаден от Бога. Тая твърда увереност, някои проповедници казват, аз знам, че знам, че знам, че знам, че знам, че има Бог. И знам, че знам, че знам, че знам и хиляди пъти знам, че Той няма да ме остави. И каквото и да виждам, каквото и да чувам, каквито и да са обстоятелствата, аз знам, аз съм уверен. Това не може да е в ума. В ума винаги ще се появят съмнения. Ами ако не стане, какво правим? Обаче вътре, твой дух казва, спокойно, Бог е на трона, давай напред. Каквото и да стане, какво е най-лошото? Да отидем при Него. Това лошо ли е? Господ е на трона, Той се е засвидетелствал, Той стои. Един проповедник казваше, Бог е на трона и няма намерение да слиза оттам. Така че няма страшно, но това е вътре в нашето сърце. Важно е да ги разчленим нещата, защото много пъти християните искат да се убедят с ума си. Или пък като благовестваме и като хванем някой, почваме да от 9 дерета вода. И аз съм го правил това. Защото съм чел там и за еволюционната теория, креационистичната теория, как е бил създаден светът, какво било, творението, птичките, тревичките и така нататък. Няма лошо, но това не може да го убеди човек. Защото това е на ниво ума. Може да го накара да се замисли, което е окей и е добре. Добре е да караме хората да се замислят. Да разклащаме устоите на атеизма. Да го разтърсваме така, като земетресение 8-9 по Рихтер. Да разтърсим атеизма. Да паднат малко такива предубеждения и да може сърцата да се отворят за вярата. И тогава идва работа на Святия Дух. Та вярата е в сърцето. И вярата е свързана с доверие. Вяра и доверие неща. Вяра в Бога е доверие. Да речем, всеки от нас е седнал на тия столове. Не искам да правя сложна вярата, затова ще дам малко примери. Този стол. Сега имам му доверие, че ще седна и няма да падна. Представете ли си картинката, нали? Отивам тук сега и да седна, ако падна, да седна, не. Може и да падна и тук ще стане смях, нали? През глава или ще се ударя. Ако имам доверие на този стол, идвам си, сядам си и слушам и ми е добре. Толкова е проста и вярата. Доверяваш се и правиш действието. Сядаш. Нищо сложно няма. Но за да имаш доверие, трябва да познаваш този, на който имаш доверие. Аз се доверих на този стол, защото седях на него, виждам го там, знам. Познавам си го, седял съм, няма проблем. За да имаме доверие на Бог, ние трябва да го познаваме. Вярата започва от познаване на Бога. Лична среща с Бог. И ще продължим пак в тая посока след малко. Имало един случай в Америка, може би някои са го чували, имало един много известен еквилибрист, който е минавал по въже над Ниагарския водопад. Чували ли сте историята? Които не са чували, за тях ще разкажа. И той еквилибрист решил веднъж да направи този опит, обаче без защитни въжета. Тоест, обърка ли нещо, пада и загива. Това е голям риск. И събрали се много хора в уречения ден, голяма тълпа, и като виждат пропастта, над която е опънато въжето, и какво може да се случи с този човек, а той тръгва по едно тънко въже над тая пропаст, и всички били в шок и ужас. И гледат, и тръгва той от единия край, стъпка по стъпка. Минава, втора стъпка, трета стъпка, минава вече над средата на пропастта, всички са вперили очи в него и сега, ако най-малкото движение, ако го лъхне вятъра, ако падне, край. До тук е той човек. Беше велики еквилибрист. Обаче той продължил. Следваща стъпка, вече наближава края, хората са притихнали в очакване, прави още няколко стъпки и минава на следващия бряг, където го чакат. И всички аплодират, радостни, впечатлени.
С каква смелост е проявил той еквилибрист да мине над Ниагарския водопад по едно тънко въже, без никакви предпазни въжета и колани. И той се обърнал към тях и им казал: иска ли някой от вас да повторя този номер? И дали казал: обаче заедно с някой от вас. Има ли доброволец, който ще дойде, аз ще го взема на ръце и ще го преведа над Ниагарския водопад? И може да се досетите, че доброволците не били много, нямало тълпа, нали, напред. Обаче за изненада на всички, едно малко момченце казало: аз искам. И хората били ужасени. А още по-ужасени били, когато това момченце отишло при еквилибриста, той го хванал на ръце и се насочил към въжето. Те си казали: добре, да рискува собствения си живот, иди дойди, ама и защо и на това дете? Въпреки това той го взема на ръце и тръгва пак над пропаста. И пак, крачка след крачка, този път вече напрежението било двойно по-голямо, защото вече са два живота. И особено това е дете. Стигнали до средата на пропаста, продължава крачка след крачка. Крачка след крачка и минава на другия бряг. И вече още по-силни аплодисменти, още по-впечатлени хората. И веднага журналистите се събират около това момче и казват: как така ти не събра смелост да дойдеш при този човек и да минеш с него над пропаста? И той казало: ами това е моя баща. И той с мен го е правил това и преди. И аз му имам доверие. Ето това е примера за доверието, което ние трябва да имаме в нашия баща. Това е вяра. Това момче е можело да се довери, защото е познавало своя баща. Защото е имало взаимоотношение с него. Ако аз нямам взаимоотношение с моя небесен баща, никога няма да му се доверя. А не си струва християнския живот да го изживеем без да минем с Бог през пропастта. Защото християнският живот може да е изключително вълнуващ, но християнският живот може и да е посредствен, бих казал безмислен, ако може да се нарече това християнски живот. И сега ще отидем в Словото да ви говоря, защото Словото говори за вяра, но говори и за едни видове вяра, които не са препоръчителни за никой. Словото казва, че първо, че вярата може да е мъртва. И нека да отидем в посланието на апостол Яков, 2 глава. И е много хубаво да го знаем това, защото в България почти който и да попиташ, ще каже: да, съм вярващ. И всеки разбира различни неща под вяра. Но ние трябва да имаме библейското разбиране за вяра. Ние трябва да имаме дълбоко откровение какво е вярата и да не се заблуждаваме. Защото ако се заблуждаваме, че сме вярващи, а пък не сме, това само на нас ни вреди. И лъжем себе си. И там в 2 глава на посланието на апостол Яков, от 14 стих казва: каква полза, братя мои, ако някой казва, че има вяра, а няма дела? Може ли такава вяра да го спаси? Сега говорим, че вярата трябва да не спаси, пък сега може ли такава вяра да го спаси? И в 15 стих казва: ако някой брат или някоя сестра са голи и останали без ежедневна храна, и някой от вас им каже: идете си с мир, дано бъдете стоплени и нахранени, а не им даде потребното за тялото, каква полза? Така и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. Но ще каже някой: ти имаш вяра, аз имам дела. Ако можеш, покажи ми вярата си без дела и аз ще ти покажа вярата си от моите дела. Ти вярваш, че има само един Бог. Добре правиш. Ама и бесовете вярват и треперят. Обаче искаш ли да познаеш, о суетни човече, че вяра без дела е безплодна? Авраам, нашият отец, не оправда ли се чрез дела, като пренесе сина си Исак на жертвеника? Ти виждаш, че вярата действаше заедно с делата му и че от делата се усъвършенства вярата. И изпълни се писанието, което казва:
Авраам повярва в Бога и това му се вмени за правда и се нарече Божий приятел. Виждате, че чрез дела се оправдава човека, а не само чрез вяра. Така също и блудницата Раав не оправдали се чрез дела, когато прие пратениците и ги изпрати бърже през друг път. Защото както тялото, отделено от духа, е мъртво, така и вярата, отделена от дела, е мъртва. Амин. Сега, за каква вяра говори тук апостол Яков? Апостол Яков говори за тая вяра, която хората имат в ума. Аз ви казах в началото, че истинската вяра е в сърцето. Но понякога ние може да се заблуждаваме, че като имаме знание за Бог в нашия ум, като сме прочели няколко книги, били сме на служба и че ние вярваме. Но това просто да имаш някаква информация за Бог. По някой път в България казваме за обща култура. Християнин от обща култура. Нали? Знаеме нещо и сме такива. Нали? Ние не сме мюсюлмани, християни сме. Значи аз съм вярващ. Извода е готов. Да, обаче Божието Слово казва нещо друго. То казва, че вярата може да се забележи. Вярата не може да се скрие. И Господ Исус казва, нали, светилото не го слагаме отдолу, починика на високо да свети. Не може ти да имаш вяра и нещо да не се види различно около тебе. Не може да срещнеш Господ Исус Христос и да останеш същия. Ако ти срещнеш Господ Исус Христос, твоя живот ще бъде променен. Няма да станеш съвършен светия, но твоя живот ще бъде променен и ако живееш чрез вяра, твоя живот ще се променя. Ти ще имаш плодове на покаяние, казва Божието Слово. Ще има нещо различно в тебе, ако живееш с истинска вяра. Но ако имаш вяра само в ума си, ти ще си същия. И в църквите има такива хора. И ние не сме застраховани да станем такива. Тази вяра, мъртва вяра я нарича Божието Слово, се среща много пъти. И какво казва Господ Исус? За почва, в която Словото пада и не дава плод. Тя се проклева. Тя ражда тръни и бодили. Няма нищо реално. Има вярващи, които си стоят в греха и се наслаждават в него. Вярващи, които не искат да направят нищо за Господа. Вярващи, които не показват любов. Вярващи, които живеят егоистичен, себецентричен живот. Може ли такъв човек да се нарече вярващ? Може ли, ако ти си срещнал Господ Исус Христос и си познал Неговата любов, тая любов да не я споделяш? Може ли да запалиш огън и той да не гори, да не се разпалва? Божията любов е като огън в нашите сърца. Вярата е огън. Исус каза, Господ Исус каза, огън дойдох да запаля. Защо? Какво повече да искам, ако той се е запалял? Дойдох да покажа това, от което ние хората сте се нуждали винаги. Божията любов, срещата с вашия Създател. Християнството като философия е мъртва вяра. Философите ги знаете. И апостол Павел се срещаше в тях в Гърция. Мога да ви прикажа часове. Познавам такива християни. В началото спорех с тях, после спрях. И приключвам разговора веднага. И има християни, които идват и те почват сега, както е било там на ония събори, на върха на една игла, колко демони могат да се съберат. И почват спорове. Или сега, ти това как го разбираш, ония как го разбира, ама аз тук не съм съгласен с това, ти пък това защо така го вярваш, може ли да пляскаме, трябва ли да се молим за болните, Бог ли ще ги изцерява, как ще става работа. Почват някакви спорове. Това е християнството в ума. Вярата, когато е в сърцето, ти нямаш време за спорове. Ти имаш задача да показваш Божията любов и да живееш във вяра. Значи, така може да разпознаете вярата ви жива или мъртва е. Ако търсите да спорите, да обсъждате Божието Слово, да намирате кусурите на някой, как го направил и какво не направил, значи много сте в ума или в плътта, го казва Божието Слово. Защото тази вяра е мъртва и тя няма резултат. Няма промяна. И тук много практични неща каза.
Сега, това е едната крайност, но има една друга крайност. Аз искам да ги покажем двете, за да видим пътя. Нали, християнството е учението на пътя. И ние трябва да ходим по средата на пътя, не в канавките, нито в едната, нито в другата. Другия вид вяра, която не е по-добра, това е известно като легализъм или вярата, която е базирана само пък на дела. Защото можем да изпаднем и в това. И нека да отидем в Галатяните, 3 глава. И там апостол Павел от 1 стих казва: „О несмислени галатяни, кой ви омая вас, пред чиито очи Исус Христос е бил ясно очертан като разпнат? Това само желая да науча от вас. Чрез дела, изискване от закона ли получихте духа, или чрез вяра в евангелското послание? Толкова ли сте несмислени, че като почнахте в духа, сега се усъвършенствате в плът? Напусто ли толкова страдахте, ако наистина е напусто? Проче, Той, който ви дава духа и върши велики дела между вас, чрез дела, изискване от закона ли върши това, или чрез вяра в посланието? Както с Авраама, който повярва в Бога и му се вмени за правда. Тогава познайте, че тия, които упражняват вяра, те са Авраамови чеда. И писанието, като предвидя, че Бог чрез вяра щеше да оправдае езичниците, изяви предварително благовестието на Авраама, казвайки: в тебе ще се благославят всичките народи. Така, щото тези, които имат вяра, се благославят заедно с вярващия Авраам. Защото всички, които се облягат на дела, изисквани от закона, са под клетва, понеже е писано: проклет всеки, който не постоянства да изпълнява всичкото писано в книгата на закона. А че никой не се оправдава пред Бога чрез закона, е явно от това, че праведният ще живее чрез вяра. Тук пък имаше една, значи когато говореше апостол Яков, той говореше за една група хора, които казваха: аз вярвам, аз знам за Бога, обаче никакъв резултат нямаше. Никаква промяна и те си живееха собствения си живот, само се водеха на книга християни. Да, ама тук пък интересно, апостол Павел говори за една друга група християни, които вършиха дела. И тия дела не бяха лоши като цяло. Обаче имаше нещо много важно. Тия дела не бяха мотивирани от вяра. Тия дела бяха мотивирани от закон. Какво искам да кажа? Нашите дела, нашите действия, Бог ги оценява на първо място по мотивите, които стоят за тях. Това беше причината и жертвата на Авел и Каин да бъде приета по различен начин. Въпрос на мотив, на отношение. Какво стои за това действие? Действието е важно, но за Бог е и важно каква е мотивацията. Защо го правиш това, което го правиш? И тия хора правиха неща, които изглеждаха като продиктувани от вярата, но не бяха продиктувани от вярата. Какъв беше проблема? Че те ги правиха по закон. Тъй като знаете, евреите имаха закон. Това трябва да правиш, това трябва да правиш, това трябва да правиш. Миеш си ръцете до лактите, ходиш там, принасяш жертви, правиш второ, трето, четвърто и ако някъде сбъркаш, край с твоето спасение, загиваш. И тъй като се страхуваш да не сбъркаш, постоянно правиш. В България малко по по-друга форма го имаме. Нали? Варим, месим, там раздаваме за умряло, ходим, трябва да се прикръстиш, да целуниш еди коя си икона. Това са дела. И ти разчиташ на твоето дело, че ще направи нещо за теб. Това е другата крайност и другия проблем. Нито вярата може без дела, нито делата могат без вяра. Много е важен баланса. Защото ние можем да станем законници, да влезем в легализъм. Ето тия галатяни бяха станали така и апостол Павел беше разгневен в посланието, което пише. Казва: вие започнахте в духа, вие започнахте с вяра и с любов. Защо оставихте вярата и любовта и почнахте пак да служите на буквата на закона? Каква е разликата? Разликата е, че в случая тази тяхна вяра
легалистична, религиозна, как да я нарека, тя не беше мотивирана от любов, а тя беше мотивирана от страх, от осъждение, от вина или от гордост. Това могат да са мотиви, за които да правиш дела. Много пъти религиозните хора са горди. Виж мен, аз правя това, аз проповядвам, аз почиствам или аз еди какво си правя. И там аз е издигнато. Дори да не се казва, се забелязва. Нали? И може да е гордост, може да е страх. Ти да служиш на Бог от страх. А ако не отида на църква, край. На следващия ден Бог праща светкавица и изпепелява. Или дори да не е по този форма. Ако не ида на църква, пастора какво ще си каже? Айде заради еди кой си брат ще отида на църква. Братко, сестро, твоята вяра е религиозна. Ако ходиш заради човек. Ако ходиш от неудобство, ако ходиш от страх, ако ходиш от чувство на вина, просто твоето действие не е продиктувано от вяра. Единственото делата се приемат от Господа, когато те са продиктувани от вяра, която действа чрез любов. И тук е важният баланс, който ние трябва да направим. И това, което ви го казах, този стих, вяра, която действа чрез любов, можем да отидем и да го прочетем в Галатяни, 5 глава от 6 стих. Понеже в Христа Исуса нито обрязването има някаква сила, нито необрязването, но вяра, която действа чрез любов. Единствената правилна мотивация за вярата е любовта. Всяко действие, което не е базирано върху любовта, което не е мотивирано от любовта, колкото и духовно да изглежда, е кухо и безмислено. Това е религия, това е замъртвяване. И хората, които наблягат на делата, а са забравили любовта и вярата, стават осъдителни спрямо другите. Исус колко се ядосваше на фарисеите. Но никой от нас не е застрахован в един момент да станем фарисеи. Ако отпаднем, ако забравим Божията любов, ние почнем да гледаме, той какъв е такъв, защо го прави това, или защо така се е облякал, или защо така изглежда. Аз сега дойдох, пък той не дойде. Как може? И ние го заклеймяваме, и ние го отблъскваме. Това не е вяра. Това е религия. И религията унищожава. Значи, първите християни, само да обобщя, ще преминем нататък, които говореше апостол Яков, си бяха плътски. Те живееха в плът, говореха се за вярващи, но си живееха плътски живот. А другите бяха религиозни. Те на външен вид, както фарисеите, изглеждаха добре, правеха уж правилните неща, обаче в сърцето си нямаха правилната мотивация и затова излизаше от тях вместо любов, осъждение, гордост, завист понякога. И това пак не беше добре. Баланса беше да имаме любов, познаване на Бог и вяра. И след като го направихме това, искам да кажа, да почнем да говорим за малко. Първо, как идва вярата? Мисля, че всеки го знае, тъй като времето напредва, аз малко ще прескоча някои стихове. В Римляне 10 глава, може да не отивате там, в 17 стих казва: и така, вярването е от слушане, а слушането от Христовото Слово. Хубавата новина е, че вярата може да дойде, че вярата идва. Първо, когато срещнем Господ Исус, когато го познаем, идва вяра. Но нашата вяра е атакувана. Ние можем да я загубим. Нашата вяра може да бъде отнета и това е основната прицелна точка на дявола. Защото той отреже ли нашата вяра, той реже нашата връзка с Бог. Все едно както на тялото да му спрат кръвта. Какво прави? То умира. Така и християнския живот. Ако нямаме вяра в нашето сърце, край с нас. Дявола веднага може да се разправи. Ние нямаме сила. Вярата и щит, казва на едно място Словото. Ние можем да се защитаваме с нея. Така, затова вярването от слушане, а слушането от Христовото Слово. Ние се нуждаем да слушаме. Ние се нуждаем да четем Библията, затова се събираме сега и говорим. Аз слушам, вие слушате. Божието Слово, когато го слушаме, идва и докосва нашето сърце. Не е достатъчно обаче само слушането. Трябва да отворим сърцето си, трябва да го приемем.
Но единствено Божието Слово може да донесе вяра в нашето сърце. Ако няма Божие Слово, ако Бог не дойде да изговори думи в нашия живот, ако ние не слушаме Божието Слово, гаранция нашата вяра заминава. Затова е църквата. Затова е събранието на вярващите. Не е възможно да си християнин без да си в общението на вярващите. Ще кажеш, ама аз си чета тук от Библията. Да, ама тук казва да слушаш Божието Слово. Да го чуваш. Ще чета на глас. Ще четеш един ден, 2 дена. На третия ще пропуснеш. И след 2 месеца ще се сетиш, че не си я чел. В събранието на вярващите може да слушаш Божието Слово. Може да се молиш и Бог да ти говори лично. Сега е модерно интернет църква. Пак не можеш да слушаш там. Ти се нуждаеш от локална църква, от реално взаимоотношение с братя и сестри. В Яков, това, което четахме 2 глава, 22 стих, казва: вярата действаше заедно с делата на Авраам и от делата си усъвършенства вярата. Тоест, вярата първо идва, като слушаме Божието Слово, но после се усъвършенства, развива, когато я приложим на практика, в дело. Защото, какво каза Яков? Вяра, ако не сложим дела, може да си чул Божието Слово, но ако не го приложиш в действие, вярата ти остава мъртва. Правилната последователност тогава каква е? Първо, слушаме Божието Слово. Приемаме го в сърцата ни. То произвежда вяра, доверие, увереност, че Бог е верен, ние го познаваме. И след това тази вяра ни мотивира да направим нещо. Всяка една от тия стъпки е важна. Слушане на Божието Слово, допускане в сърцето ни да произведе вяра и действие. Ако пропуснем едно от тия неща, губим. Вярата, ако имаш вяра, както казва и апостол Яков, тя е активна. Това е една нейна характеристика. Няма пасивна вяра. Тук има голямо неразбиране в християните. Едната група казват: ние трябва да се молим, ние трябва да търсим Бог, ние си живеем в 4 стени. А другите казват пък: не, трябва да се работи, трябва да правим евангелизации, трябва да ходим да правим неща. В България имаме такава поговорка: лозето иска мотика, а не молитва. Но истината е отново в баланса. Молитва и мотика. И молитва, и работа. Вярата е активна. Не можем без да имаме Слово от Господа и без да сме се молили да правим някакви действия, защото ще влезем в легализъм, в религия. Но пък и не можем само да си стоим да се молим и нищо да не предприемаме. Тогава пък ставаме плътски. Тия неща трябва да вървят ръка за ръка. Трябва да се молим, трябва да слушаме Божието Слово и после трябва да практикуваме нашата вяра. И примера в Евреи е именно такъв, където казва от 11 глава, 6 глава 11 стих на Евреи: и желаем всеки от вас да показва същото усърдие за пълна увереност в надеждата до край. Да не бъдете лениви, но да подражавате на уния, които чрез вяра и устояване наследяват обещаните благословения. Чрез вяра и устояване наследяват обещаните благословения. Има благословения за нашия личен живот. Има служение, което трябва да извършим. Трябва вяра и устояване. Трябва да чуем Божието Слово и трябва да го държим и да действаме според него. И имаше един проповедник миналата година от Швеция, беше в църквата и той казваше: ора ет лабора. Работи и се моли. Моли се и работи. Винаги трябва във всяко нещо в нашия живот има наша част и Божия част. Ние, апостол Павел казва, сме съработници с Бога. И има неща, които ние трябва да свършим. Бог ни дава някаква задача. Може и да е за нашия живот. Примерите са различни. Ще ви дам няколко. Но има нещо, което ние трябва да свършим и нещо, което Бог трябва да свърши. И големата грешка на християните е или че оставят всичко Бог да направи, или пък че искат всичко те да направят. Не му дават на Бог да се намеси. Примерно, изцелението. Има някой болен в събранието. Понякога ние толкова искаме да видим Божията сила, че едва ли ние ще го изцелим. Молим се там, помазваме, скачаме, какво ли не правим. Ма ние не можем да го изцелим. Какво ни е казал, каква е нашата част?
Положете ръцете си, молете се с вяра, а пък Господ ще го избави. Няма как ти да го избавиш. Ама, ако нямаш вяра, ще напъваш с своята си плът. Но когато имаш вяра, ти си спокоен. Бог ли го е казал? Бог го е казал. Бог ли е изцелителя? Той е изцелителя. Аз нито съм лекар, пък и да съм лекар, не мога сега да го направя да оздравее. Моята част каква е? Отивам и се моля. За благовестието. Какво каза Бог? Идете и проповядвайте. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Коя е моята част? Да отида. Какво означава да отида? Отивам, хващам го за гушата и го правя християнин. Не, отивам и му свидетелствам. Виж, Бог така направи за мен. Проповядваме, молим се. Толкова. Оттам нататък е Бог. Трябва да даваме място и Бог да свърши по нещо. И то неговата си част. Тоест, тук е голямото объркване понякога в християните. Или сме свръхдуховни и всичко оставяме Бог да се движи, да речем. Ето днеска има служба, Бог да направи всичко. Ние ще седим само и ще гледаме. Или пък искаме ние всичко да направим и не му даваме място да се движи. Но много ясно в Божието Слово е написано коя е нашата част и коя е Божията част. Нашата част е важна и ние трябва да си я направим. Бог няма да я направи вместо нас. Ако Бог е казал молете се, Той няма да дойде да се моли. Ние трябва да се молим. Ние трябва да измолим Божието благословение. Ако Бог е казал отидете, Той няма да прати ангелите да отидат. Ние трябва да отидем. Затова сме съработници с Бог. И Бог разчита на нас. Не, че Бог не може от камъните да издигне проповедници. Ама Той е решил ние да бъдем. Той е казал хората ще бъдат свидетели. Аз ви изпращам вас. Можех да изпратя ангели, можех да направя много неща. Но аз съм решил да вие да бъдете. И това е. И чака кой ще се покори. Очите на Господа тичат по лицето на земята да видят има ли хора, които да търсят Бога, които да искат да му служат, които да искат да го следват. И активната вяра, ние трябва да я практикуваме и активната вяра може да донесе пробив. Имало е различни случаи в моя живот, в които съм бил на дъното, в трудност. Лично мога да кажа, ние имахме много тежък момент като семейство, когато имаше атака срещу мен на моето работно място, можеше да остана без работа. В същото време чакахме да се роди второто ни дете и в същото време хазяйката в един момент ни каза, аз ви дигам наема там с голяма сума, защото бяхме под наем, нямахме собствено жилище и двамата със съпругата не сме от Пловдив. И това беше голямо притеснение за нас. Бяхме на гости на наши кумци, на които ние сме кумове, те казаха, те си имаха собствен дом и казаха, ние вярваме, че и вие ще имате, Бог нещо ни говори в сърцата. И аз викам, хубаво, ви, че вярвате и вие сте си вкъщи, ама ние не сме. И в един момент кажеш, всичко се срива. Какво ще направиш? Ще се опиташ ли със собствени сили да почнеш да направиш неща? Много хора в България казват, трудна е ситуацията, ще почна да работя по 2 работи. Ще почна да работя по 3 работи, ще ида в чужбина, там да спечеля пари да си купя. И като иди в чужбина, къде го завява вятъра и така нататък. Можеш, Авраам направи така, Бог му говори, ще имаш син, да, ама ни идва нещо, той е син, дай да помогнем на Господа. И така помогнаха, че и до ден днешен, нали, там си имат проблеми. Народа на евреите с потомците на Исмаил. Обаче, ако продължиш напред, Бог ще направи пробива. И Бог направи пробива за нас. Слава на Бога. Не мога да кажа, моята вяра ли беше. Знам, че Бог е верен обаче. Бог ни благослови с жилище, за което не сме и мечтали. И Той ни го даде. И нямаме 1 лев заем. Той направи чудо. Бог ме благослови да си запазя работата. Бог ни благослови да направим ремонта за 1 месец и дъщеря не се роди след 1 седмица. Всичко Бог го направи. Но ние казахме, ние продължаваме с Господа. Можехме да направим много решения. Можеше да идем някъде да работя, да речем и да кажа в църквата, чакайте ма след 3 месеца, нали, до тогава оправяйте се. Бог е верен, но трябва ние да останем до последно, до край. И този край за Господ и за нас е различен. Един проповедник казваше, Господ никога не закъснява. Проблема е, че идва в последния момент. И това е за да изпита нашата вяра.
Защото когато нищо в този свят, което виждаш, не ти дава насърчение, ти поглеждаш към Господа. И както ви показах с този стол, казваш, аз сядам и Господ е верен. Той ще го направи. Продължавам да действам в вяра. И имаше един случай, бяхме на мисии в Загражден още в началото, около 2000-та година. Идваха малко хора. Ние сме отделили време, финанси, разпъвали сме палатка. Спяхме дори в палатката там, мизерия, нали, в смисъл, не е толкова удобно като на мекичкото легло, но го правим за тия хора, искаме да им благовестваме. Но виждаме първо недоверие, съвсем в началото започнахме, сега е много по-различно. Виждахме незаинтересованост и това почва да ни отчаива. Ние толкова сме инвестирали, толкова сърце сме вложили, толкова сме се молили, пък виж ги тия хора не го оценяват. И така имаше някакво разочарование, един ден, втори ден, но пастор Иван започна да пее, да хвали Бога и каза, бе, давайте сега, Бог е велик, Бог е верен, Бог е праведен. Почна да пее там, някои сестри почнаха да му пригласят в палатката и ние бяхме решили, а като ще е така, на следващия ден да събираме палатката. Обаче на следващия ден дойде една жена с страхова невроза, която се беше страхувала много и имаше проблем. Дойде в палатката сутринта, когато се молихме. И пастора се моли, ние се съгласихме там и тя получи освобождение. И това стана известно в селото. И почнаха да идват хора. Дойде пробива. Почнаха да идват повече хора и тогава решихме палатката още 2 дена да остане. Няма да я събираме. Почнаха да се събират хората. Защо ви го казвам това? Много пъти обстоятелствата ще искат да ви откажат. Единствено вярата е тая, която ще ви накара да правите крачка след крачка, без да виждате някакъв резултат. Има устояване във вяра. Това, което прочетохме. Има време, в което ти трябва да устоиш своята вяра. Дори нищо да не виждаш. Много важно е да знаем, че вярата не е за неща, които се виждат. Вярата нищо общо няма с видимия свят. В повечето случаи видимия свят говори неща противни на твоята вяра. И ти ако разчиташ на видимото, много скоро ще се откажеш. Така беше примера с Авраам и Сара. Много пъти сме го слушали, няма да го чета. Много пъти, ако се вгледаме в това, което виждаме, няма никакво зрънце надежда. Слугата на Илия го праща и казва, ще има дъжд. Къв дъжд бе, такава суша, я иди там горе погледни, има ли нещо? Няма нищо. Втори път, трети път, колко пъти го кара и накрая едно малко облаче. Ето, идва. И обичам този израз. Отговорът е затъгала. Той е там, наблизо е, но ти не го виждаш. Затова ти е вярата. И в Евреи 11 глава казва за героите на вяра, в 13 стих, всички тия умряха във вяра, тъй като не бяха получили изпълнението на обещанията, но ги видяха и поздравиха отдалеч, като изповядаха, че са чужденци и пришелци на земята. С очите на вярата ти можеш да поздравиш обещанията. Отговора, да му кажеш в молитва, ехо, здравей, заповядай, чакам те. И разказвах и в църквата един случай с моята дъщеря. Веднъж бяхме на един лагер с тинейджерите и тя взе един далекоглед, бинокъл и в един момент тя почна да маха на някой. И тя видяла там много надалече една група познати деца, че идват и тъй като ги вижда наблизо с далекогледа, тя им маха. По същия начин тук казва за тия героите на вярата, че поздравиха отдалеч обещанията. Вярата приближава отговора до теб. Вярата е като бинокъла. Отговора може да е далеч, може дори ти да не го виждаш с обикновените си очи. Сложиш ли бинокъла, опа, то съвсем наблизо. Идва, приближава се. И ти можеш да го поздравиш и можеш да останеш да го изчакаш. Защото, представете ли си, отказваш се, заминаваш на някъде и след 1 час отговора пристигнал. Пък тебта няма. Няма ли да е жалко? Слава на Бога за вярата обаче. С вярата ти можеш да го видиш, че той идва и да го изчакаш, да не го пропуснеш. И накрая искам само още нещо да кажа за вярата и чувствата. Много хора свързват вярата с чувствата. Трябва да ви кажа, че вярата няма нищо общо с чувствата. Вярата не е чувство. Чувствам сега, че имам силна вяра и ако се помоля, мъртви ще възкресяват.
Ако е в твоите чувства, забрави. Вярата се основава на факти. Факти, които са в Божието Слово. Вярата се основава на фактите, че Исус Христос дойде на тая земя, живя наистина, умря и на третия ден възкръсна за наше оправдание и отдясно на Бога. И това нещо, ти как се чувстваш, няма нищо общо. Апостол Павел казваше, аз като дойдох при вас, трепех, страхувах се, бях болен, обаче вие ме приехте като Божий ангел. Защо? Защото неговата вяра не зависеше от неговите чувства. Той можеше да се страхува, можеше да е бил в някаква немощ, но като се молеше, Бог изцеляваше. Като говореше, Бог спасяваше. Така че няма значение ти как се чувстваш в момента. Твоята вяра не трябва да зависи от това. Ти трябва да вършиш това, което си убеден, защото вярата е убеждение. И няма нищо общо с твоите емоции. Емоциите и чувствата са елемент на нашата душа. Можеш да се страхуваш, но издигаш вярата и казваш, не, аз няма да действам според моя страх, аз ще действам според моята вяра. Може да си казваш, днес не ми се хвали Господа, сега е много горещо, къде да ходя на църква, мога да ида да си почина малко. Но твоето убеждение казва, не, моето място е в събранието на светиите. Аз тръгвам с вяра и Бог ще те благослови. Много пъти е имало, когато ми е било уморено и съм си викал сега да ходя ли на това събрание, да речем. За неделята не е било, но за някои други допълнителни събрания. Но Бог винаги, колкото по-голяма цена платиш, Бог винаги ще благослови. Бог ще го оцени това нещо. Така че никога не трябва да свързваме вярата с нашите чувства. Както е примера с един влак. Има локомотив, има и вагони. Локомотива е нашата вяра и фактите, върху които е основана. Вагоните са нашите емоции. Нека да има емоции, но ти действай чрез вяра. Може в началото да нямаш радост, но когато говориш Божието Слово и действаш с вяра, радост ще дойде. Може в началото да не ти се хвали Господа, както казваше Давид. Душе моя, хвали Господа. Що го казваше? Да не би, защото душата му се хвалише Господа. Не, сигурно беше уморен или го гонеше там Саул и хич не му беше до хваление. По-скоро искаше да се скрие в някой скала, да плаче и да се оплаква. Но той казваше, душе моя, хвали Господа, защото той е достоен за хваление и душата му почва да хвали Господа. И тогава умората отстъпва, страха отстъпва. Нашата вяра трябва да бъде движещата сила в живота ни. И всяко друго нещо, емоция, виждане, трябва да се покори на нея. Халелуя! Слава на Господа! И ще завърша с 2 Тимотей, 4 глава, където се казва от 7 стих. Апостол Павел в края на живота си каза, аз се подвизах в доброто воинстване, попрището свърших, вярата опазих. От сега нататък се пази за мене венецът, правдата, който Господ, праведният съдия, ще ми въздаде в ония ден. И не само на мене, но и на всички, които са обикнали Неговото явление. Слава на Господа! Апостол Павел накрая каза, аз се подвизавах доброто воинстване. Тоест ти да ходиш с вяра, това си е битка, ежедневна. Битка на твоето сърце и на твоята вяра с твой ум и твоите очи. Всекидневна битка. Но той каза, аз се подвизавах, т.е. борих се усърдно и опазих вярата. Не позволих обстоятелствата, дявола с пожарогасителя да дойде и да заглуши моята вяра, защото дявола е пожарогасител, търси, има всякакви стрели на съмнение. И малко да си отклониш погледа от Господа, да погледнеш брата и сестрата, да погледнеш проповедника, твоята вяра веднага ще пострада. Нашата вяра е в Господа и там трябва да гледаме. И това, което трябва да постигнем е да пазим нашата вяра, да я държим в сърцето си и да действаме според нея. Слава на Господа! Нека да се изправим и да се молим. Халелуя, Татко Небесен! Може ли да имаме малко музика? Халелуя, Татко Небесен! Ние чухме Твоите думи, чухме Твоето Слово Божие. Халелуя! Ние издигаме сега Тебе и ние се молим. Молим се, Боже, съживи вярата ни. Приближи ни обратно при себе си. Ние се нуждаем, Господи. Ние се нуждаем да издигнем погледа си към Теб. Ние се нуждаем да си отърсим от всяко нещо в този свят, което ни сплита. Ние се нуждаем, Боже, да мислим повече за горното и по-малко за земното. Ние се нуждаем от това.
И аз се моля сега, работи във всяко едно сърце, Боже. Работи във всяко едно сърце, всеки човек, Господи, на това място. Аз се моля, Боже, с Твоя дух да минеш от сърце на сърце. Халелуя, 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 о, халелуя. И Ти да съживяваш, Боже. Ако има замъртвяли неща, ако има, Ти казваш, че замъждял фитил няма да угасиш и пречупена тръстика няма да смажеш, Господи. Ти си лекаря над лекарите, Ти си изцелителя на нашите души. И аз се моля, Боже, докосвай всяко едно сърце. Халелуя, привдигай вярата ни. Разпали отново огъня на вярата ни, Боже. Разпали ни, за да бъдем гладни и жадни за Теб, за да Те търсим, да Те познаваме. Разпали ни, за да Те следваме, Боже. И във всяко нещо, което ни водиш, всяко нещо, което говори Твоето Слово, да става живот и реалност, Боже. Като излезем от това място, Господи, ние да живеем Словото Ти. Ние да прилагаме вяра. Ние да практикуваме вяра. Ние да усъвършенстваме нашата вяра, Боже. Водени от Твоята любов, да можем да достигнем до хората в този свят, да можем да достигнем до нашите семейства, да можем да достигнем до хората в нашите работни места, в нашите училища, да бъдем свидетели за Тебе, Господи. Вярата в нашите сърца да излиза и да преодолява в този свят, да побеждава този свят, Боже. Не света да ни натиска, не ние да се защитаваме от този свят, но ние да пробиваме с вяра, ние да преодоляваме с вяра, Господи, и да виждаме плодове на спасение, да виждаме плодове на изцеление, да виждаме плодове на освобождение. Халелуя, халелуя. И ако има нещо, което заглушава сърцата ни, ако има горчив корен, ако има непростителност, ако има нещо, което ни отделя от Тебе, Боже, молим се, помогни ни да го оставим в тая молитва. Халелуя, помогни ни да оставим тия неща, които ни тежат и пречат на нашата вяра, Боже. Ако сме гледали на хора и сме се разочаровали,